Не мога да плащам тези високи сметки. Това е абсурд. Предотвратяваме злоупотребите на монополите с нови, строги закони и контрол. Писна ми държавата маркетир. Намаляваме бюрократичната власт и пречки с 90 на 100. Безработна съм, завърших преди 3 години, вече съм изгубила всякакви надежди. Новите работни места ще дойдат от данъчните облекчения за семейния и личен бизнес. Три стъпки за по-добра България. Гласувай! Номер 27. Купуването и продаването на гласове е престъпление.